Ни вест, ни кост. Какво се случва? Къде изчезна този човек? Как и къде се изпари? Защо се случи това? Този човек е някой, който не обича да си губи времето с празни неща. Този човек е директно на думата, директно на какво правим сега, как правим нещата. Значи имаме момент на интимност, този момент приключва, чао, толкова. Ако искате да увиснете на врата на този човек и да го задържите, няма да стане. Аха. Ще му дам шанс.